Здравейте хора, аз съм Гълмастър, вие ме познате и сега ще ви покажа малко опа грешна игра. Clash Royale. Нали знаете, не много скоро съм къде е стара арена. И сега ще покажа малко как, нали, играя аз. Така, сега започваме много яко, което нали са трудно. Започваме играта, която нали, много известна и много изключвам. Така, нали, скоро имам една нова карта. Ще покажа. Пам-пам-пам, спарки, спарки, спарки. Бърката много кефи вече. Аз съм си го ползвам, защото ми е 9 дни след това. Имам само една легендарна, няма и чест. Тук. И да, общо за това е някакво. Ще направим една